Става хора, аз съм Яската, а това е втори епизод на Размисли и страсти в студио 25. Днеска пак си нямам на идея какво ще правим, но със сигурност няма да е този път МБТ, защото вчера вече беше, днеска друго ще е. Само трябва да измисля какво точно да правя, затова мисля да взема малко и референция от YouTube да видя какво. Аз трябва да пусна като цяло някаква анкетка, така в Instagram да ми кажете какво искате, какъв тайп искате да правя. Мога да забъркаме нещо с Ski Mask, между другото, защото я знам, тия дни сякаш съм на тази вълна. Сега ще разгледаме колегите какво правят. Да видим малко, да подфанем и да избомбим нещо много стабилно. Така. Ядем тос. Сега ако не са пусне реклама... Ето, аз си знаех! Гадните реклами! Ужас! Ужас! 94 удара в минута. 94 BPM. Найс. То са много добър. Голяма разтварка е този бит. В махалата тясна. Много добър, много е добър. Наистина е много свеж бита. Китарката разбива от всякъде. Тази китарка е просто върха. Добре, сега ще видим. Аз мисля, че аз имам някакви такива води работи. Само трябва да разгледам по-обстойното какво се случва. О, това май ще е семпълчето. Много е. Много е хидно, чут ли се? Край. Ох, майко, защо така ми се получава, Бе, това много голяма разтварка, този семпъл. Сега ще го правим. Сега. Те ще ги дублирам и ще почна да ги разчупвам тук. Да е малко по-различно, защото постоянно се редят някакви едни и същи хай-хатове. Аз ми писва. Примерно. Това ще е пак хитов бит, бе, човек. Аз така ги усещам просто нещата, че... Това е голяма разтварка. Не знам, който го вземе този бит, направо е болно правя. Не, всъщност. Край. Бах ти лудески маски стане. Направо от първия път дум.
вярвам какво правя, хора. Това не е реално. Не, то ще има много потресени тук, честно. Много обичам да си ги драскам, ей тук те по цвят. Цакс. Така, сега ще изберем как да почне бита. Не забравяйте да се абонирате за канала, трябва да станем 1000 абоната и ви пускам мазния giveaway. Това, който го спечели, печели много мазни 5 бита, така че абонирайте се, канете приятели и така си помагаме взаимно. Общо взето. Аз съм Яската и до нови срещи.